финансово уреждане. На 21 септември българските войски влизат в Южна Добруджа. По всички пътища, по цялата хлебородна добруджанска степ се носи буйния поток на българската войска. Народът с ура и песни, с цветя и радостни сълзи се стича при офицерите и войниците, които накичени с цветя и пъстри селски кърпи поемат и сърдечно стискат стотици, хиляди братски десници. Цар Борис III е на път да осъществи националните идеали. Цар обединител. С този лозунг ще го посрещнат добруджанци. Офицери с радост разграбват народните знаменца. Войската иде! На 19 и 20 април българските войски влизат в Беломорска Тракия и Източна Македония. Тези земи ще бъдат наречени нови, новоприсъединени или новоосвободени. За България те отдавна са заветна цел. За разлика от Южна Добруджа, връщането им обаче не е обект на международно признат договор, а е само обещание, писмено оформено от немския представител доктор Клодиус. Втора българска армия е посрещната с радост от малцината българи, останали в Беломорието след бежанската вълна, последвала Балканските войни. Българските войски заемат местото на германските. Българският генерал обявява приемането на града от българските войски и заповядва от името на Негово Величество цар Борис III издигането на българското знаме. Победимата германска армия из Европа, изпълнена с приключения и победи. Тази програма със сигурност може да се отнесе и към българския народ в онези години. Кръв, труд, пот и сълзи.